Днес сме се събрали, за да организираме едно от първите състезания в рамките на Кретениада 2008. Нашата идея е да се спускаме с ски по чакълените и пясъчните насипи в този бетонен възел. Да видим какво ще се получи и дали ще има пребили се скьорчета. Сега, за да се поздравиме с началото на Олимпийските игри Кретениада 2008, сме решили да ви поздравиме с една мексиканска вълна. Къде почва? Тихо бе! Аз имам съмнение, че трабанта до никъде няма да стигне при това спускане. Първо, не може да кара ски. Второ, дори и да има шанс да се засили повече, той няма да го направи, защото го е страх. Страх го е и ще падне още в началото. Просто трабанта няма да се представи добре. Истината е, че се страхувам, защото Олимпиадата е веднъж на 4 години. Аз имах малко време за тренировка и страшно много ме е страх от моите съперници. Да, страшно е, Захари. Страшно е. Проблем ли видите в това да е страшно? Коме ли парзане се, братле, много? Аре бе, свиневът, какво правиш бе, братле? Здраво, дай! Давай, бе! Бърза помощ! Коме ли, това е най-трудният спорт, който съм практикувал, заклевам се. Давай, отскочи! Отскочи! Дай! Браво! Браво! Браво, бе! Браво, световни шампион Трабанта! Коме ли, беше страшно трудно, но 4 години тренировки се струваха, за да усети любовта на публиката, братле. Браво, Трабант! Вземи си пръчка! Да, е добре. Пръчка вземи, за пръчка! Кокер, ти трябва да покажеш класа на скиора, братле, вече. Ти! Кокер е, между другото, единственият, който кара ски от нас. И би трябвало той да се справи блестящо. Давай! И сега жокера кара! И така! Браво! Браво! Чувстваш ли се като проститутка на плажа след това спускане? Не, чувствам се като гей на плажа. Пожелавам ви да проституирате на пясъка. За пореден и последен път се спуска. Браво! Това е световни шампион! Световни шампион! Първото издание на Кретениада! Кокера! Състезанието по спускане с ски по чакъл и пясък приключи. За наше големо съжаление нямаше много пребивания, но по-важното в случая е, че Ники Захариев иска да ви каже нещо. За вас от мястото на Кретениада 2008 предаде готиния Ники Захариев. Захарида!